Основно на средства от европейски проекти ще разчита новоизбрания кмет от ГЕРБ на община Сливо поле Валентин Атанасов за подобряване стандарта на живот на хората. Той е готов с амбициозна програма, за да оправдае очакванията на населението, въпреки крайния недостиг на средства в местния бюджет. А всички ние говорим за прозрачност, яснота, конкретност, точност, кое, откъде и как идва. И когато се осмели някой да попита защо, кой ще е изпълнителя, как ще бъде, какви са гаранциите, какви са сроковете, какви са процентите за участие, банкови гаранции и така нататък, и ставаме неудобни, защото много питаме. Значи нищо не е под заплаха. Абсолютно всичко това, което има като европейски програми и намерения, ще бъде огледано и там точно ще се фокусира усилието ми да мога да направя един изключително точен екип, който за 4 години да постигне той, което за 20 години предишният кмет не постигна. Утре Валентин Атанасов ще положи клетва като кмет на Сливополе.